Здравейте всички, аз съм Мартин, а вие гледате Евроразправярата. Първо и преди всичко бих искал да благодаря на тези от вас, които ми се довериха и си поръчаха картина от мен. Благодаря ви! Също така искам да благодаря и на тези от вас, които вече се абонирали за канала ми, харесват и коментират клиповете ми. Това страшно много ми помага и ме зарежда с положителна енергия. Полека-лека растем и ставаме все повече, така че ако все още не сте се абонирали за канала ми, може да го направите като натиснете бутона Subscribe, отнема няколко секунди. Също така ще ви моля да харесате и коментирате този клип, за да може алгоритъмът да ме покаже на все повече хора, което на мен доста ще ми помогне. Не пропускайте да разгледате картините ми в моя Facebook или Instagram, също така да ми пишете, ако желаете да поръчате някоя от тях или да изработя някоя по ваше желание. По поръчка на един от вас. Днес продължавам с картина на тема аниме. Ще рисувам Зоро и Луфи от One Piece. Да бъда честен, това аниме не съм го гледал, но мисля да поправя тази своя грешка. Кратко въведение в това аниме за тези от вас, които не са запознати. Историята проследява момче на име Луфи, което тяло придобива свойството на гума, след като той изяжда дяволския плод. С неговия екип, пиратите със сламената шапка, Луфи търси съкровище на починал пират, известно като One Piece, за да може той да стане следващия крал на пиратите. Но предполагам, че повечето от вас това го знаят, така че ако съм бъркал нещо с краткия си увод на това аниме, моля да ме правите в коментарите. И нека да не губя повече време, а да започвам да рисувам. И откривам коментарното студио на рисуването на тази картина. Започвам с поставяне на силуета на шаблона, като очертавам с черна боя къде точно ще са ми главните герои, за да мога да не хъбя там фон, нали, общо взето да мога около тях да направя фона. След това започвам да правя самия фон. Той ще бъде главно от синьо и червено, като идеята ми тук е да го направя размазан, нали, в едната посока се едно се движат в някаква скорост и отзаде всичко е размазано. Общо взето това доста често съм го виждал по аниметата и си го представих, че точно за тази картина ще се получи доста добре. Как видяхте как с синьото го направих, сега и с червеното ще направя същото. Ще размажа в една и съща посока боята, която съм нанесъл. Естествено съм забързал кадъра, защото да не ви отекчавам допълнително. Добавям малко звездички, за да може да се получи по-добър ефект. В левия край на картината залепям парче тиксо, защото така изрязах шаблона и ако не го залепя това парче тиксо, до края ще се вижда черно. Отново слагам силуета и започвам да запълвам с черно. Добавям малко червено и синьо, за да могат да предадат оттенък на черната основа на шаблона. Не забравяйте, че ако някой от вас иска такава картина или някой друг по ваш избор, може да ми пишете да се поръча. Продължаваме. Както виждате, шаблонът се получи доста добре, изключително е детайлен и ми отне страшно много време да го направя, но мога да кажа, че се струваше. Запълването с бяло ми отне много време, понеже всеки един малък детайл трябваше да го притискам с шпатулата, за да не влезе боя под него. Така се получава с прейовете, защото те като пръснеш от самото налягане повдигат леките частици на шаблона и успява да влезе отдолу и се прецаква самия детайл. Продължавам и с любимата ми част, добавяне на цветещите прахчета. Както виждате, взел съм си нови цветове, по-ярко лилаво, по-скоро розово би го казал и едно по-бледо зелено. Като след
добавянето, запечатвам веднага с лак, защото имаше вятър и съществуваше опасност да ги разпръсне и да не се получи толкова детайлно, колкото на мен ми се иска. И да, този път наистина ми беше страх да отлепя шаблона, защото до последно ми се струваше, че няма да се получи, а картината беше за рожденник и трябваше на другия ден да е подарена, така че нямах право на грешки. И като сметна, че бях правил 3 дена шаблона, направо ми беше станало лошо при мисълта, че може наистина да не се получи. И след като отлепям тиксото, това е последният детайл, който трябваше да премахна, съм доволен. Мисля, че картината се получи добра. Вие също ще кажете в коментарите дали ви е харесала, но на мен лично доста не допадна. Тук отблизо може да видите всеки един детайл как се е получил. Фона, основните герои. И е време да я видите как свети на тъмно. Благодаря ви, че гледахте този клип. Ще се радвам да го харесате, да оставите коментар и до следващия път.